den zarazen orkester i ponai tankata struna nigrae stola stola na naszej apie Безплод. Мъртвешкия фон, нашите дни с думи и бури, аз боря те гоби. Краищата, мои приятели добри, играят смъртта на топка пред лока. А ти, приятел, облерен с сивник, изран, разпокъсан, отчаян стоиш пред прашния клуб на своята воля. А ние стоим на почаша от гроба. Освятла вяра в новия живот, разгряваш и подигаш ти сърцата.
Разгаваш и подигаш ти сърцата. Не знам къде сме аз. Знам къде сме аз. Знам къде сме аз. Знам къде сме аз. И там на тоя бряг, на тоя бряг пустинен, от вечните вълни и милвани тързан. Но вярно стража спрян, а един черток старинен, един черток зловещ, виши безгласен стан. Видите мечта, не свала са мечтани, трепти на страх и скръп от огромната роса. И в мъртвата вода на мъртвите фонтани оглежда твоя сан, песен и дървеса. Тора ми срещи, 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 тора ми срещи. Не знам къде сме аз, не знам къде сме аз, не знам къде сме аз, не знам къде сме аз.
чувствата, желая и фантазирам, да живея, да създам, да не презирам. Амтамтата на затлъстелите кревати. Yeah!
получил стоманено пред мен. Погледни ме, разбери ме, обикни ме, бъди смирен. Никой не мога да бъда.
Когато отиваш, не ще ти кажа думите, що чу от мене. Те не знаят моя език, те не знаят езика на обичта. Те ще напълнят със злато светилника над ложето и с пъстри ветрила ще прокудят от снагата. Благоволно въх на моите целувки. Те ще премълняват от своя на твоите гривни и ще паднат като мъртва пред сиянието на взора ти. Но никой не ще ти каже, ти ставаш моя песен. Бурята на очите ти ще прегази много души, но никой не ще ти каже думите, що чу от мене. Те не ще ти промовят. Ти си наш сън. Покажи ми твои тъмни пътеки, нас знам, че тази земя е моя душа и твоя. Чиста зора.
ето аз дишам, работи, живее, и стихове пише, тъй както умее, живота подвежда, се гледаме строго, боря се с него, но доколкото мога. Живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота, напротив, напротив. Thank you.
се ражда. Дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало, изобщо, дали е трябвало, изобщо да се ражда. Драги съотечественици, драги роднини, братя, сестри, майки и бащи, драги приятели, родственици и сродни души, драги изгонени, доведени деца и мащехи. През последните 25 години, наречени преход от тоталитаристичен режим към съвременна демокрация, се зароди феномен, до този момент непознат и целенасочено отбягван като тема. Този феномен е поколението на страха, поколение, което е обградено от различни видове власти, които наивно, но целенасочено доведаха всеки един от нас, роден в последните 30-35 години, до абсолютен личностен колапс. Страхът, който се явява основен инструмент на властта, се видоизмени и се превърна от пряка физическа заплаха в черен гарван, обагрещ небосвода в тъмнина. Страхът представлява примитивно усещане, провокиращо инстинкта ни за самосъхранение. Всеки един от нас, още в ранна детска възраст, се е сблъскал с недоимъка и несигурността. Родителите ни, които би трябвало да са стожер на непоклатимата закрила, са били институционално и финансово съсипвани пред нашите очи, от стадии на недоимък до момент на пълна бедност. Това е оставило белега на страха във всеки човек, озарил света с раждането си в този период. Нашият бунт срещу властта бива изразен в обвинения, в обиди, в отделянето на общото от частното. Нашият проблем се оказва, че човекът срещу нас, било то на работното място, в учебно заведение, та дори и от дома. Екзистенциалният ни страх доведе до хаотични антидействия срещу самите нас, срещу нашата собствена кръв, срещу нашите вярвания. Думата принцип спря да има смисъл. Издигнати бяха паметници на антикултурата, поп-фолкът и футболният хайлайф. Така постепенно загубихме всичко. Отдалечихме се от сродници и род, загубихме вяра и сляпо търсим обетованата земя. Но това са само проявления на отчаяната липса на посока и всеобхватният страх от утрешния ден. Това е истинският преход. Ние не можем да предложим решение, нито рецепт, нито цяр. Ние не сме по-различни от всички, ние сме това, ние сме вас, вие сте нас. Но можем да предложим първа стъпка, опит да се нарече дори би било дръзко. Властта, която е първоизточник на този страх, е успяла в начинанието си до този момент, но ние, както казват нашите родители, сме бъдещето на тази държава. Някой ден някой от нас ще са известни художници, други ще са експерти, подвигатели с вътрешно горене, трети изявени музиканти, спортисти, стругари, програмисти и така нататък. Ние ще съставляваме всяка една нишка от обществото. Ние ще бъдем кръвта на тази държава, белите и червени кръвни телца, пазителите на доброто и съдниците на злото. Но какво ни прави по-различни от предците ни? Благодарение на информационната епоха, в която живеем, ние всекидневно се убеждаваме в това, че хората, които са около нас, най-вече в България, мислят и чувстват еднакво. Ние, поколението на 80-те и 90-те, та дори и на 21-я век, сме хора и сме еднакви. И да, това не е лошо. Всеки от нас може да се радва и обича, и да тъжи, и да милее, и да скърби, и да обожава, с едни и същи приеми, с едни и същи емоции. Кръвта ни е една, любовта ни е една. Ние сме хора, ние сме човеци.
Не ни остана в какво друго да вярваме, за това ще вярваме един в друг. Ако успеем да не забравим човешката си природа и факта, че всеки е равен с отсрещния, ние сме способни да превърнем тази държава, та дори света, в осъществен блям. Ние сме последните първи, окървавени от думи, обидени от реалност, мозгови на тинестото море. Бремето е върху нас. Ние нямаме право да се провалим.